Проучете какъв е пътя на книгата от книжарницата до читателя. Какви са отличителните белези на книгата, която е притежение на библиотеката? Деца на различна възраст се включиха в играта «Открий света на знанието в библиотеката». Разделени в няколко отбора, те посетиха различни отдели, за да се запознаят с работата на библиотекарите там. Трябва да изпълним задачата, която е написана на листчето и като се качим горе да обясним какво сме видяли и дали сме се справили, дали сме успели с задачата. Какво искаш да научиш? По-добре да чета, защото не съм много добре. Мълчуганите, които вече са във ваканция, признаха, че през лятото предпочитат повече да играят, а не да четат, но участието в днешната игра е забавно. Коя книжка започна да четеш? Хитър Петър. А ти защо се криеш? Кажи ли ти сега през ваканцията, книжки ли четеш или играеш повече? Книжки чета и играя. А ти какво искаш да разгледаш? Кое ти е най-интересното в библиотеката? Най-интересно са ми компютрите. А сега ще успеете ли да се справите с всички задачи? Как смяташ? Аз се надявам, че ще успеем. Децата научиха как библиотекарите избират книгите, които се закупуват и какво се случва с тях, попадайки в библиотеката. В отдел изкуство малките посетители научиха, че освен книжки могат да гледат и интересни филмчета, а в читалнята по-любознателните имаха възможност да разгледат червената книга за застрашените растения и животни и различни енциклопедии. Накрая, след подаден сигнал, цялата група ще посети хранилището, за да разберат децата, че и там трябват определени условия, че и книгите, както хората, боледуват, че и те развиват плесени и различни болести и че за тях трябва също да се полагат грижи, за да могат да останат за поколенията. Поредната проява от инициативата «Лято в библиотеката» е планирана за следващата сряда. В парк Остров Свобода, в работилничката Две ръчички, децата ще се научат как да изработват различни предмети чрез специална техника.